Петър! Петър! Бате, постави. Всичко ме боли. Я, ти се забуди! Коста! Какво става, че малко пуши? Брец? Не виждам кой си добавя. Що не помниш? Не помня, бате. Не бе, кой от всички си човек? В смисъл, не виждам толкова добре. Много добре да знам. Аз съм Деян, момче! Добре. Мисли! Много се манеш от мен. Мисли! Можеш! Не, супер лошо, брат. Пустите. Ти! Ти! Си един от най-гадните, които мога познавам! Бяхме приятели. Какви приятели? Ти явно нищо не помня. Какви приятели? Нещо искаш? Следващия път ще ви... Ти. Ще припадна. А, да, си бил разказал.